Много уважаеми доктор Иванов, дами и господа, слушали сте ме много пъти да говоря по тази тема, затова ще бъда много лаконичен. Като веществено доказателство на своето трудолюбие съм донесъл и една мултимедийна презентация, която, както разбрах, любезните организатори ще имат грижата да я качат в интернет, тъй че който иска да я разлисти. Стъпил съм, разбира се, на този конспект, който имах възможността и на 1 декември да кажа. Тя е една добра база, върху която е добре да се обединиме, за да вървиме по-напреде. Виждате, тук систематизирал съм нещо ново, няма да мога да кажа. Още повече, че господин Атанасов, мой колега от Икономическия институт, изложи всичко, що касае рамката. След което чухме доктор Мими Виткова. Надали мога аз нещо да добавя като човек без медицинско образование, що касае до конкретните медицински проблеми. Тъй, че връщаме се. Ясно става въпрос за тристълбов модел. Говориме за допълнително задължително здравно осигуряване. И сега, разбира се, да направя най-важното, да ви запозная с един от спонсорите на това мероприятие. И да проследим неговото развитие, разбира се, с извинения и към други присъстващи. Можеше и друг пример, да, най-вече към доктор Витко, искам да се извина, че можеше в тази диаграма да се проследи и развитието на доверие. И виждате за какво става дума. Зов Медико 21 разширява своето пазарно участие. Много е тежко да се говори за пазарно участие на един пазар, който не съществува. Мисля, че няма да е много високопарно, ако кажа, че сме го правили това в други области, т.е. това е възможно. Сега говорим за... Винаги се шегувам пред колегите от медиите. Нас не са ни допуснали още до стадиона. Ние подгряваме отвънка на алеята. Дай Боже, наистина тази година това да се случи. Върху какво искам да заостря вашето внимание? Само няколко неща, които, разбира се, след това, пиеки кафе, пък и във втория панел може да се вземе отношение. Веднъж, това са неща, които аз, като частно лице, строейки отстрана, слушайки дискусията в обществото, ми прави силно впечатление, че в една или друга степен пречат на развитието. Не може да преминем към решаването на някакъв конкретен детайл в работата на дружествата, ако обществото не е подготвено да си отговори на следните въпроси, а според мен то не е готово. Какво е това солидарност? За да разберете моята идея, наслушах се на това, аз съм състоятелен човек, богат човек, имам пари, не използвам българската здравна система, лекувам се в чужбина, ето имам си и частен самолет, отивам до Виена. Трябва да се разясни на българското общество и включая точно на по-състоятелните групи от него, какво представлява европейския солидарен модел. Това, според мен, все още не е ясно. Не е ясно и се доказва от статистиката, която показва, че не стига, че една малка част от обществото, около 2 милиона и половина, носиме на гърба си една тежест, която става все по-тежка. В тези 2 милиона и половина се намират социални прослойки, които не разбират солидарността на модела. Да спреме да обсъждаме модели, които не са съвместими с европейския солидарен модел. Такива от Хонг-Конг, имаше всякакви екзотични примери, защото всичко това пречи и помага само на тези хора, които не искат нищо да се случи. Трябва да си дадем ясна сметка, че в България, която вече трета година е страна членка, все още не знаем какво е пазарна икономика. Задава се въпроса, ще допуснем ли частниците и тяхната конкуренция да имат достъп до обществени средства. Аз и моите колеги, които сме учили нещо друго, просто това не го възприемаме като тема за обсъждане. Но
Тя намира своето място. Ситуацията, виждате, 21 здравноосигурителни дружества. България няма нужда от толкова. И разбира се, да ви успокоя, при търговците на едро на медикаменти имахме 430 и няколко. В момента 4 от тях осъществяват 85% от дейността. Предполагам, че нещо такова ще се случи и в този сектор. Към колегата Минков една реплика, за да продължим дискусията на кафе. Ще има много агресивни маркетингови кампании. Това никой не може да ви предпази, нито КЗК, нито Комисията за финансов надзор. Стига те да са лоялни и да не въвеждате в заблуда потребителя. Това е форма на конкуренция. Колкото повече конкуренция, толкова по-добра услуга. И да не забравяме. Това беше нещо, което винаги съм обещавал на ръководството на Националната здравноосигурителна каса. Ние, всички тези, които сме в частния сектор, тези, които се занимавате тук с допълнително здравно, задължително, да го кажем, допълнително задължително здравно осигуряване, защото доброволността не се случва при положение, че виждаме колко процента не спазват задължителните неща, колко ли пък ще се запишат доброволно в нещо. И може да говорим тогава въобще за някаква реформа на системата. Но допълнителното задължително здравно осигуряване, осъществявано от частни дружества, се явяват един естествен коректив на работата на Националната здравноосигурителна каса. Никой не отнема основната тежест, а и не е в състояние да я отнеме. Но смятаме, че малко конкуренция ще даде възможност и на колегите, работещи в Националната здравноосигурителна каса, да имат една летва или един бенчмарк, както се казва по модерен български език, къде и какви критерии трябва да покрият при своята дейност. Надали някой държавен служител ще си позволи да купи, примерно, един скъпо струващ медикамент, както четем от пресата, за 1400 лева, когато в съседство той ще струва 200 или 300 лева в договор, който е сключил дружеството за доброволно задължително здравно осигуряване. Благодаря ви.